Началото на производството е поставено на 8 ноември 1989 година в САЩ от японската компания Майк Нисан. Днес единият работи успешно в Китай, Русия, Швейцария, като седалище в Вилки до Женева. Това е съседната на Infinity си известна с удивителната си архитектура, достопремна среда и на линията обслужване. Сградата на Infinity в България е обявена за сграда на годината през 2009. Казват, че всеки влак си има пътници. Аз бих казал, че всеки автомобил си има пътници. Визията на Infinity. Когато тръгнахме на този път, имахме желание да създадем един съвършено различен автомобил, за един съвършено различен тип шофьори. Това е една концепция, съдържаща представата за грациозност и чувственост, обединени с съвременен прогресивен лукс. Наричаме тази дизайн философия грациозната сила. Infinity отговаря на потребностите на най-стъничен автомобилен пазар и най-изискателните шофьори в света. Продава около 75 000 автомобила годишни. Нека видим моделите. Infinity Jet Group. Инженерно съвършенство. Своите автомобили с елегантни линии и аерономичен силует. Infinity Jet Cargo. Има мощен двигател и стабилно шаси. Твърдият покрив от 3 части свива за 25 секунди само с едно докосване на бутона. Infinity Jet 37. Изчистен дизайн, безкомпромисна маневреност и високо ниво на функционалност. Това е Infinity Group M. Вози комфортно, с премерна твърдост, може да се активира в системата за активно заливане на четвърте права. Infinity M35. От 0 до 100 ускорява само за 2,5 секунди. Infinity FX. Първият компактен купе кросовър. Има авангарден дизайн на спортното купе, съчетан с практичен и луксозен интериор. Високи позиции на шофьора. Това е есенцията на скоростта. Infinity Essence. Автомобил, обединяващ всичко свързано с най-новите постижения на японския производител и луксозни автомобили. Дълго очакваната идея през 2014 година. Състоящ дълг и дизайн от Infinity привлича всеки, който харесва автомобил. Но това не е автомобил, показва агресивна мощ, а е и много инженерно съвършенство. Infinity привлича всички, които обичат автомобилите. Благодаря ви за внимание.